Здравейте, везни! Добре дошли в канала. Това е вашата месечна прогноза за септември, за да проверим заедно какво да очаквате през есения месец. И започваме с това, коя ще бъде основната тема, която ще ви вълнува през септември, везни. Това ще бъде светът. Светът тук като цяло, по принцип това е последната голяма аркана и така се обозначава като така последна фаза, крайна фаза на нещо. Но тук какво е изобразено? Едно раждане, което е много трудно, но пък означава, че нещо може би ще се роди, но с много трудности. Нещо се заражда или ще се роди през септември при вас. Буквално може някой от вас буквално да станат родители. Това е така, нещо трудно ще се случи при вас. С много трудности, но пък крайният резултат, така може би ще бъдете доволни от него. Да видим. Какво да очаквате? Колебаете се. През септември вие ще сте изправени така пред това да вземете някакво решение. Но може би не се чувствате все още готови. Може би чакате подходящия момент или чакате нещата да се оправят. Още взето тук имаме чакане, но и колебание, което ми се струва така доста трудна ситуация. Но, вижте, имаме някаква бърз развой на нещата. При осмица жезли имаме изключително много бърза енергия, флуидност, бързи новини, бързо вземане на решение, пътуване, кратки пътувания или пък някакви съобщения, обаждания. Вие търсите през септември, везни, търсите нещо. Ще се отделите от околните, за да търсите своята истина. За да търсите своята сродна половинка, вашия сроден човек, с когото да създадете нещо заедно. Вижте, Ин и Ян. Ето. Това е много красива карта. Може би през септември или ще търсите вашата сродна половинка, или просто внезапно ще се появи такъв човек. За всеки, нали, ще бъде различно, защото при осмица жезли имаме много бързо влюбване. Флиртове, много бърза така химия. И затова като говори и двойка чаш, така че при везните някой от вас може би ще срещнат своята така половинка. Справедливостта, това е вашата карта. Да се вземе справедливо решение или пък ще се занимавате с някакви съдебни институции. Пажът. Много приятна комуникация или пък новина ще получите или някакво любовно обяснение. Което ще ви зарадва много. Това ще бъде в сферата на семейството. Семейни празници, хармония. Победа. Вие ще имате победа. Ако сте воювали, ако сте водили някакви съдебни битки, вие ще получите така желаната победа. Ще излезете победители от цялата ситуация. Ето. Но, вижте, тройка мечове е над вас, над вашата глава. Вие все още страдате по някого или някой просто ще ви нарани през септември или все още има отзвук тази така болка.
Вижте сърцето как е над главата. Така че емоциите много ви влияят, Везни, през септември. Имаме двойка мечове. Някой ви лъже. През септември някой ви залъгва, буквално хвърля прах в очите. Вие сте на кръстопътна ситуация, но не знаете цялата истина. Някой ви залъгва. Определено да. Вижте как този тук някой затъмнява. Изобщо вижте очите как са затворени. Има нещо, което ви заблуждава през септември, Везни. Това е кралят на жезлите. Това е човек, който е с много огнена енергия. По-възрастен е този мъж. Имаме и звездата провидението. Това е наистина провидение. Все едно това е вашата душа тук. Тези карти са много интересни. Но чакайте, сега ще видим с другите. Но тук има някаква болка, някаква измама. И тези неща може би ще ги видите по-нататък във времето. Десятка пентакли, темата за децата, за семейството, за корените, за стабилния дом. Ще бъде актуална. Може би някой от вас ще решат, че имат нужда от нов дом. Или ще се преместят. Страшният съд, катарзис. При вас септември месец явно ще бъде много важен, защото трябва някакси да се изчистите, да се пречистите, да направите някакъв катарзис. Някакво решение да вземете, по кой път да тръгнете. По пътя на грехопадението или по пътя на извисяването. Много е важно тук душата ви кой път ще избере. Ще има много интересни събития. Възможно е нещо от миналото да напомни за себе си. Колелото, буквално това са много силно кармични карти, свързани с вашия семейен живот, с рода ви. Тук ще се вземат много важни решения. Нещо ще се промени в цялата картинка. Аз за това исках да изтегля повече карти, защото видях, че звездата, това е провидение. Това е провидение, това е вашата душа. Вие трябва да се срещнете, т.е. вие трябва да разберете какво иска вашата душа. Така. Кралят на пентаклите. Стабилност. Финансова стабилност, материален комфорт. Това ще са думи, които ще бъдат много важни за вас, но това е и може би човек, който играе важна роля в живота ви през септември, Везни. Това е възрастен човек, но който е доста добре финансово уреден, бизнесмен. Възможно е някакъв бизнес да решите да правите семейен бизнес. Но не виждате как да го направите. Вие не виждате реално изход или решение, но то е под носа ви. Възможно е някой от вас да преминат през някаква финансова криза или да се чувствате отчаяни. Асото ще ви даде някаква надежда, но и акцент в сърдечните дела, емоционалните дела. Имате нужда от прошка. Дайте прошка или, имате нужда на вас да ви бъде дадена прошка. Това е пречистване, това са емоции. Това е свръхчувствителност, свръхсензитивност. Асото чаши носи това. Възможно е да поднесете на тепсия чувствата си
на някого, но той да не ви отвърне със същото и да доведе това до някаква болка. Кралят на чашите. Тук наистина имаме акцент в чувствата, в емоциите. В това какво вие искате, какво искат, какво иска вашата душа. Да затворите очи, да медитирате. Това е морски човек. Воден, може би от зодия Риби дори. Но е интровертен, той не говори много. Може би са замесени двама мъже в случая. Следно за вас. Везни, смъртта. Време е да тръгнете. Да сложите край на едни отношения. Да се разделите. Тук ще ви се наложи. Буквално имате много силни карти. Абсолютно много силна трансформация и пречистване ви предстои през септември везни. Но при някои смятам, че тотално ще дойде краят в нечи отношения. Или развод предстои, защото ви ще имаме тук и справедливостта. Или просто ще, така, ще се разделите с партньора. Просто има тук нещо, което умира. Умира в тези отношения. Те са умрели тези отношения. Така че, да, при някой просто предстои развод или раздяла, загърбване, отдалечаване. Да видим оракулът, какво ще каже за вас, везни. За септември. Да слушаш мъдростта. Да проявите мъдрост. Това се изисква от вас през септември. Или да послушате някой по-мъдър и по-опитен от вас човек. И да видим ангелското послание. Какво ще бъде то? Свеж въздух. Тялото ти се нуждае от свеж въздух и повече кислород, който можеш да получиш от тревите, дърветата и цветят. Днес излез навън, потопи се възможно най-дълбоко в прегръдката на майката природа. Дръпни завесите и отвори прозорците, за да освежиш дома си. Имате нужда просто от, така, от някаква почивка, да излезете сред природата и да подишате чистия въздух. Планински, може би. Така че това са посланията, които получихте вие везни. Надявам се да съм ви била полезна. Надявам се тези насоки, които ви дадох, по някакъв начин да си ги така приемете и да си ги приложите в живота. Благодаря за вниманието и ще се видим много скоро в следващ клип.